Живяла едно време красива принцеса. Наричали я Тиана. Тя обичала семейството си, точно като мен. Била много любвеобилна. Обожавала да готви и да забавлява семейството и приятелите си. Тя е любимата ми принцеса. Сега е мой ред да посетя училището за принцеси. Ето я и моята вълшебна история. Еха! Тази стая е невероятна! Представям си как Тиана организира страхотно парти тук. Вълшебната фея! Тя ми каза, че ще ме научи как да организирам парти изненада за най-добрата ми приятелка Анна и брати. Хубавото парти се нуждае от много специални лакомства. Тези изглеждат великолепно. Научавам, че вниманието към детайла е едно от най-важните качества, които трябва да притежаваш. Тези малки детайли променят нещата изцяло и показват, че се старая заради хората, които обичам. Много важен е изборът на правилна храна, така че всеки да се чувства добре, докато се забавлява. Много помага и когато всичко е цветно и красиво. И сега, последни приготовления. Идеално! Сега съм готова да изненадам приятелите си. Изненада! Партитата са най-страхотното нещо на света. Обожавам да се забавлявам с приятелите си. Изглежда, че всички се наслаждават на храната. Чувството, че правиш приятелите си щастливи, е най-готиното чувство на света. Моята вълшебна фея е най-милата. Дори ми каза, че съм се справила блестящо и получих значката на мила принцеса. Толкова съм щастлива! Разбрах, че няма нищо по-важно от хората, които обичаш. Няма нищо по-вълшебно от това да ги виждаш усмихнати. Ще запазя този спомен завинаги.